Здравейте, приятели! Ние сега сме в София, в Джамбото и сега нещо ще си купя. И после ще ходим и в Макдоналдс. До скоро! После ще се видим в... къде беше? В Макдоналдс. Приятели, сега ям от Макдоналдс. Много бях гладен. Приятели, това е всичките работи, които аз си ги купих. И започваме с тази маничка, сладка възглавничка. Папки разни, тетрадки има. Това папка. Умивалки, изкуствени ногти, чупа-чупс, който е вече сигурно вода, газирано, но не е вече газирано, и топки за бебе. Той не е отварян, си е газиран. Да. Така, сега почваме от тук. Кроксове ли са това? Да, кроксове. Много се спрати. Къси гащи. Ето, което ми хареса тези къси гащи. Плотниче. Поличка. Дънково. Ето. Нямат край.